То Тони Щъркива лежал ли? Запискани за жена просто. Боже Господи. Излизаме. Напил съм се много. Един може да лежава една година на изуст. Как е, братле? Внимавай! Беше голям шум. Какво бе, братле? Бяха го арестували за някакъв бял мерцедес. Тегаво ми я, разбираш ли? Беше откраднал мерцедес и го бяха фанали с откраднал. С открадната кола, разбираш? Мисля, че само се убира хора и че подава на полиция. Топа му се сме. Топа ми се сме. За всеки случай, сега началото на годината подаде апартамент от нашия и след един Снимаш ли бе, братле? Какво става, момчета? Еба си. Обраха ни мазето това, който разбиха метална врата с сирена. Брат, какво ми давахте, бе? Сирена от асансьор. Топа ме снима. Ти не си ме снимал, бе? Не ме снимай, бе. Тогава противопоставяте сирена.